истинска битка се е приготвил и следващия кандидат. Мен всички ме харесват. Аз съм красив, мога да пея. Надявам се да ме харесаш и ти. И вярвам, че аз съм следващият Music Idol. Иван Ангелов е на 23 години от Айтос. Пее от малък и още на 12 печели голямата награда за детска песен на конкурса Сезони в Бургас. В историята на Music Idol не става въпрос за България. Изобщо за световният Music Idol аз съм една от най-начетените и най-паметливи личности, свързани с общата култура относно света. Някой знае ли коя е столицата на Нова Зеландия? Не. Еми нищо. Ще ви я кажа. Стига да се срещнем пак. Стига да пращате SMS-чета. Столицата на Нова Зеландия е Уелингтън и това го знае всяко хлапе. Всеки делничен ден, 18 000 в 18 часа. Четвъртък вечер е. Тотнам срещу Славия Прагас. На две стаи от мене момчетата си пият биричката, пържени картофки, чипс, вкарват гол, обаче Майкъл Джексън нещо им пречи да слушат Пешо Василев. Кой си ти? Разбива се вратата, влизат, бам един. Намали. Добре, добре, да, ще намалим, да. Извинявайте, момчета. Ма няма извинявай, ако се повтори още един щас, мачкаме, още един път, ако се повтори. Ама, Майкъл се е Майкъл. Иван е съквартирант на сребърния медалист от миналата година Теодор Койчинов. Иван подкрепяше Теодор по време на целия сезон. Сега е негов ред да застане пред журито на Music Idol. Извинявайте, уважаема госпожице, бихте ли ми дали своя номер? Моя? Съжалявам, че ми настръхна дясното зърно, но... Благодаря. Опа, стълбичка, брат, качваме се. Едно, две, три. I'm feeling lonely. Ей, там паме. Feel lonely, Sasha. Long, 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 lonely. You're the one, it's only. You make me feel so blue. For I feel lonely. Long, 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 lonely. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Съжалявам, че нямам инструмент. 1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the house, all the moon, let's ride to the... A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the... Ти за мен си един клоун, без Палячо, абсолютно да, никакво покритие. Аз такъв певец на сцената въобще не искам да гледам. Еми, довиждане. Чакайте, това е най-ното. Това моето не. Довиждане. Смисъл, майне, плихт и издиш майта цуфюрен. Галиба, да. Довиждане. Смисъл, аз ли да съм на... Чакай, не, дай ние да кажем нещо. Ние те слушахме. Тя немски, да не разбирам. Иване, с това до никъде няма да стигнете просто. Аз за никъде не искам да стигна. Аз просто си правя гъргара, разбираш? Вие точно гъргара си правите в момента. Да. Ема ние не сме тук за да гледаме някакви клоуни, които гъргара си правят. От това, което направи, моите впечатления са, че ти можеш да пееш, но имам чувството, че твоето притеснение те кара да се правиш на шут. Аз въобще
се абстрахирам от това нещо и разсъждавам чисто професионално. Казвам да, защото има данни в теб, има на какво да се заложи. Трябва да ти кажа, че не ме развеселяш, напротив ме хваща яд, защото имаш възможност да пееш и погрешно си избрал позицията да се правиш неинтересен, което нямаш нужда. Ти си можеш да си пееш и да се харесаш на хората. Затова аз казвам да с това, че просто трябва да спреш да се правиш неинтересен. На следващието виждане, като се видиме, бих искал по-сериозно мен. Надявам се да... Ще ни правя. Ей там паднеш. Но ми харесваш, харесваш ми мен. И ще направим с джазменчето, нали, Франк? Абе, Франкенштайн съм аз. Така, браво. Просто вие трябваше да кажете не, понеже беше по сценарий. Не, аз другия път ще кажа не, съжалявам. Много сте ми антипатичен просто. До утре, до утре, до утре! До утре вечер в другия спектакъл! По време на кастинга в София, Иван изнерви Люси до краен предел с клоунското си поведение. One, two, three, four, five, everybody in the house on the moon, let's ride to the... A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the... Ти за мен си един клоун, без абсолютно никакво покритие. Аз такъв певец на сцената въобще не искам да гледам. Еми, довиждане. Много сте ми антипатичен просто. Знам. Е, лайното, извинявайте. И този може да пее. Сега е време двамата да покажат какво могат в пряк дуел един срещу друг. Защото това е Music Idol. Забота у нас простая, забота наша такая. Жила страна родная и не пузи за ней. Пишем само тениската. Да сега се пише. Ветер и слез ночной полем. Жила малем сердце. Достатъчно. Иване, дай нещо по-жанрово сега. Смисъл? Изпей нещо на английски. Smile on me, baby, you a satellite. I'm gonna fire, I shoot me right. I'm gonna like the way you fight. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny your lie, cause you're the only one to make me fly. Аз се повтарям предния път пак... Да, стига. Така, значи ти продължаваш да играеш ролята на Шут, така ли? До кога ще продължи това? Той каза до третия път, първия, втория мина, на третия път... Иване, яд ме е за теб, защото наистина имаш данни и се правиш на абсолютен глупак. Не знам дали трябва да стигаш до там, в името на шоуто. Не това е шоуто. Значи минаваш границата, имай го предвид. Харесвам те страшно много и повтарям, много ме яд за тебе. Добре. Ще я направим. Другия път ще я направим. Намирай мярката във всичко. Просто намирай някаква мярка. И в най-голямото шоу всичко се прави с мярка. Не го забравяй. Ама аз го харесвам пък. Yes! Meine Pflicht. Аз така ти знаех. Meine Pflicht ist dich weiter zu führen. Беги, беги обратно. Кой пя по-хубаво от двамата? Той. Аз. Той, защото аз се легай. От двамата на 100% участвате. И се старайте максимално. Кой ще стигне по-далече? Аз. Виж сега, без да се правим нещо. 30 000 айтузли мои. 30 000 сидят и чакат. Чакат. А ти, а добре, тебе те чукме. Това ще видим какво чакат. А ти какво беше? Аз не се състезавам с него. Аз се състезавам с самия себе си. Това е. Че едната от вашите групи ще трябва да си тръгне. Лично имах така много сериозна среща с един от кандидатите тук на сцената. И му казах, че ако той продължава да не взима на сериозно това, което прави, ще се наложи, може би, да си тръгне.
И това тази вечер ще бъде съдбата на групичката, която е с него от едната страна. Става въпрос за Иван Ангелов. И просто трябва да кажа, съжалявам. Обаче ще трябва да ги задърпате да учат песни, защото утре ще трябва да се върнете тук. Най-големия не репетира, но е направо създава изкуство. И с тема занимава с глупости с комисията. Междувременно Иван, който с нощи твърдо обяви, че няма да репетира, явно е променил решението си. Минути преди да влезе в залата, той вече се разпява с тайни древни гласови техники. Това е за отпускане на гласните връзки. Сутрешен масаж се върча. Аз съм 7 часа и съм най-големия. Излишно не сме се чували с момчета тази нощ, защото аз трябваше да спя. Те просто имат нужда от мен. Аз съм този, който определя всичко в песента. Кога влизат те, какви вокали правим. Аз ще бъда финалист, победител на спектакъла. Сега очакваме трима много интересни участници. Един от тях е Иван, който вчера се опита да побърка целия екип, ти знаеш, журито, той има на едно толкова. Всички участници, очевидно ние не сме, очевидно ние не сме единствените, които е побърквал, защото има бушон наистина на едно толкова. Да, плюс това, те вчера, докато репетираха, той спеше. Добър ден! Добър ден! Повядайте. Добър ден! Сега ще видим дали все пак се репетираме сутринта и дали Иван е станал сериозен. Поред мен не е. Избрахте ли си хубава песен? Коя песен? Две следи. Две следи. На български пял ли си? Никога. До сега. Никога. Никога. Никога? Да, никога. На български се пее много трудно. Да, много. Много коварно за добрия певец. Беше слънчев ден, случайно ги открих. И в знак на обич стих им посвети. И потърсих сях забравен бряг на любовта и песента. Обили една мечта, като нежен дъжд валеше твоя глас. Като цветен сън, животът бе за нас. Като лятото горещо, беше любовта и в нощта. Откривахме нежността. Едно, две, три. Казвам, че и без любовта бъде и в листата. Мала ми гори без тама любовта дори. Нека поступек не ди, дали знани осени. Този свят студен, бъди до мен, бъди до Вие сте се справили, така в кавички го казвам, с една непосилна задача. Това са ви много неравностойни като темброво гласовете, но сте адски симпатични. Много сте готини. Там, където двамата пригласте, го правите хармония, е двогласа, да? Звучите най-добре в цялата песен. Така че само това е. Текста малко. Не, ами текста. Не, ти да мислиш, че слушаме ние текста. Били той за първи път пее на български? Да, да, затова казвам, че трябваше даже можеше да не пее на български, да пее на нигерийски. Петър ще трябва да си тръгне. Тени ще трябва да си тръгне. Благодаря много.
И ти ще трябва да си тръгнеш, поне за едния половин час, докато решиме дали ще минеш или дали няма да минеш. В една стая ще изчакаш отвън. Благодаря. Не всички кандидати приемаха влизането си при журито като въпрос на живот и смърт. За Иван чакането не е нищо друго, освен възможност да си почине след тежките премеждия на театралния кастинг. Притесняваш се. Тихо. Иван, не смяташ ли, че ще продължиш напред? Реално, ако се оценяваш с другите участници, ти по-добър ли си или по-лош? Идва в бата, събуда, защото идва твой ред. Идвам? Да. И кой ще бъдем, взе? Ева, ева! Хубаво поспа, да? Сънува ли нещо? Не искам да казвам. Въпреки, че не дава вид на особено притеснен, Иван все пак има едно на ум, че журито и по-специално Люси може да не са очаровани от изпълнението и най-вече от поведението му. Ти за мен си един клоун без абсолютно никакво покритие. Аз такъв певец на сцената въобще не искам да гледам. Еми, довиждане. Много сте ми антипатичен просто. Знам. Бъ**ти иното, извинявайте. И този може да пее. Люси е прекалено музикална и прекалено много по-усеща музиката от мен, което адски ме дразни, но в същото време адски ме радва, защото в момента, в който аз сътворя нещо прекрасно, тя настръхва. Всеки живее собствен свят. Е, стигаше на водните това, бе. Тук някой ще падне да му върви по вода. Смятам да впечатля Люси по сексуален начин, чрез гласа си. Тя просто ще затвори очи и ще си представи един джентълмен, който пада на колене пред нея и предоставя най-чистата, красива, бяла роза. Що ми сърцата ни мълчат, късно е, сякаш изправени пред съд. Без вина виновни сме с теб за първи път. Богом да носи щастлива, утре далече от мен. Друга любов по-красива, знам ще те спре някой ден. Аз да говоря това от първия ден. Аз ви говоря от първия ден това нещо, вие не вярвате. Просто има такова силно персоналити това момче, че няма как да не те грабя. Искам от тебе да чуя колко ти е насериозно това нещо, което тук правим, което ти правиш. В момента ми е доста сериозно. В момента, защото седиш тук и трябва да се вземе решение или в момента като цяло? Не, от тук нататък пеенето си е пеене. А поведението какво е? Нещо, което човек просто го има и си джаса така напред, без да се обръща назад и да гледа какво се случва около него, защото това не става. Факт е обаче, че ти днес се представи много добре и затова продължаваш. Благодаря. България в Америка 94-та. Браво! Говорят юнашки, нашите славни момчета. Ще се промениш ли малко или ще продължаваш да късаш нервите на всички хора, с които ще ти бъдат? Тук вече остава стабилни хора, така че в смисъл дроба, като се замине, оставяме само най-големите. Ти и другите. Да. За последния мохикан, в случая говоря почти сериозно, защото това момче в повечето време се държи като индианец на вечера с кралицата. Само след минута ще разберем, ще се държи ли сериозно Иван или не. Това е добрия. Иван Ангелов. От Файтус. Опа, дръжте се. Music idol is the best. Ти за мен си един клоун без абсолютно никакво покритие. Аз такъв певец на сцената въобще не искам да гледам. Ми защо сте това? Прави гъргара, разбираш? Думичката клоун е много приятна думичка, моя. Клоун е часто цялата комедия, с която изобщо се е зародила в древна Елада. Началото е имало една голяма маска, която в края се сваля
и хората виждат какъв е истинският човек. В момента, в който аз сътворя нещо прекрасно, тя настръхва. С Богом да носи щастлива, утре далече от мен. Аз говоря това от първия ден. Аз ви го говоря от първия ден това нещо, вие не вярвате. Просто има такова силно персоналити това момче, че няма как да не те грабят. Наистина се промених и искам да докажа на всички, че мога да пея. Пееш много добре мен. Обаче при теб има една борба между много артистичност и хубаво пеене. Това вреди? Артистичността ти вреди. Хората спират да те слушат как пееш и те гледат на къв се правиш. А това не е театър. А сега как беше? Прекали се с артистичността. Съвет още по-дръпния назад. Това само твое мнение? Наблегни. Моето лично. Да, добре. Наблегни повече на музиката да... Okay. Иначе също... много добре. Харесвам те много. Също се присъединявам към мнението на Фънки. Много данни. Можеш да бъдеш звезда. Обаче ти тази вечер изигра поредната си роля. Е, проблема е Айтос. Кво да направя? Селенен, мръсен селенен от Айтос. Кво съм виновен? Кво съм виновен? Кажи ми. Дано не се повтарям с предишни мои забележки. Намирай мярката. Мярката е много важна. Прекрасен беше. Иване, казаха тук, че се едно, че ти си индианца, приеми, че аз съм кралицата. Така че дръж се. Много си мандахерцаш ръцете. Това. Просто иначе мен не ми пречи това.
но ме разсейва, защото... Да не ви докосва. Защото пееш много хубаво, пък не мога да слушам и това ме непрекъсно ме разсейва. Люси? Е, аз вече имам така по-сериозно отношение към Иван и каквото и да кажа, не искам да влияя на хората. Ние си знаем с него. Харесва ли ти изпълнението или не? Еми той знае, аз ще му го кажа после. Да или не? Аз ще му го кажа после. Ма ние трябва да знаем. Ви да го запазваме, дами и господа. Който е фен на Даша и Иван, нека да изпрати SMS или да се... Чакай. Кажи, Васе мой, кажи. Аз не го познавам, него, обаче мене лично ми харесва. Не знам Селенино... Сбрах, че се провинил много тук и се нагробил много хора, наистина. Никой никому няма право да... Не ми се дупи! Ало! На те почна аз. Не, просто ме е срам. Искам да се скрия някъде. Виж какво, че си готин, че можеш да пееш добре, пееш, фразираш много добре. И съм уверен си, всичко е много хубаво. Обаче наистина не дей да нагробяваш хората. Може би това наистина ги отчуждава от тебе и не могат да те видят какво представляваш в истинския ти вид. Наистина така. Благодаря. Току-що Васил Найдов издаде нещо, което вие ще гледате утре. Кой и как е нагробил Иван и какво се случи с него в последните дни, ще гледате утре вечер. А ако ви харесва, уважаеми дами и господа, на който му харесва той става въпрос, нека да изпрати SMS или да се обади на 158-79 за абонати на мобилните оператори или на 0900-555-79 за БТК. Уважаеми зрители, ставахме свидетели на първите мъжки музикални боеве за титлата музикален идол на България. Не спирайте да подкрепите своите избранници, за да е сигурно, че те ще останат в шоуто и за големите концерти. Даваме ви само 2-3 минути, за да си поемете дълбоко дъх, тъй като предстои гвоздият на вечерта. Девете момчета ще пеят заедно с Васил Найдеров! Най-големия! Ако някой може да се върне към вчерашната вечер, би ли променил това, което пее? Би ли сменил песента? Казвай. Какво би променил ти? Ми аз бих отишъл към тая сцена с... Примерно! Вчера Васил Найдов ти каза нещо много важно. Ти си нагрубил много хора. Аз спрях. Не, ти си позволяваш... От 3 дена се... Ти си позволяваш непрекъсно да се държиш много грубо. Не само с хората, с които работиш, а и с екипа. Дори бяхме принудени да те преместим в друг хотел. Това е минало време, разбираш? Не е минало време, това е настоящо. Не е вярно. Но е и минало. Не е настоящо. Сега ще ти затворим устата с едно видео, в което зрителите ще видят какво се случи. Сами могат да преценят. Видео. Идем на кафето, той се изсеква в една празна чаша. Просто провокира всички в хотела. Bad Той на хълта по-бански в ресторанта, крещи, буйства. Срещнахме се с теб в този майски ден. Всеки един момент той обижда всеки един от изпълнителите. Цвете в рака стоеше чак. Така всичко са прави за мен. Колко пъти ви ги пласти? Стегаме багажа, защото ще ходим друг хотел. Напрежението е голямо. Лошото е, че с някой от това е дете. Нещо не върви филма. Обиждам се, но аз го приемам като част от спортната зона. Ако чуете някакви излияния от рода Ивана, просто мачкам самочувствието на другите, за да имам шанс, когато тръгна да правя нещо, да се съобразяват с хората, защото аз съм много голям. Или поне така го раздавам. Защото психиката е много важно нещо. Или си самурай боец, или фащаш багажчето. Ставам нагъл, груб и дървен, когато не ми е спокойно на мен. Тук е върли басейн. Ало, рецепцията ли? Искам да ви кажа, че стаята е идеална и ви благодаря пак за всичко. Не, моля ви, сега аз трябва да се извиня. Ало, затвори. Лека мъж. За тези, които не са разбрали от вас, уважаеми зрители,
Просто Иван беше изгонен от хотела, в който живееше заедно с другите айдели, понеже някак си не може да се разбере с тях. Сега живее сам в друг хотел. Дамяне, да, да си го кажем едно към едно. Когато Иван влезе в една стая, ти не можеш да стоиш там и моментално излизаш. Толкова ли много те дразни? Ами, аз искам да кажа, че не ме дразни толкова много. В интерес на истината, два дни има промяна в него. Уау. Аплодисменти за него. Чакай, чакай! Голяма любов, както виждаш. Не знам за добро или за лошо. Той ще си каже, за мен това е една голяма реклама, която все пак се случва. И мисля, че и зрителите го разбират и са напълно наясно, че каквото и да става, това е един пиар, в крайна сметка. Добър или лош, той е пиар. Лазаре, ние днес гледахме репетицията, докато ти репетираше с Дони, той през цялото време ти пречеше, не те остави да репетираш, през цялото време обясняваше как тази песен не е за тебе. Имайте предвид, беше изключително досаден. Имайте предвид, че ние следиме взаимоотношенията между вас доста време и ако сега всички кажете, че всичко е наред, единственият човек, който ще спечели от това е той, защото ние знаем, че не е истината. Не, аз съм най-големия. Кажи Лазаре, пречеш ли ти? Аз съм свикнал, аз принципно... Всички знаем, че той е много талантлив, наистина е така. И според мен това, което най-много му вреди, е факта, че той не разбира, че трябва да се отнася добре с хората. Но той си окей, okay, той ви се качи на главите. Не, той наистина, ама проблема е, че... Той се качи на вашите глави. Той на всички глави, да, на всички се качи. Слава, ти си другия, който най-много ти за нашите не бери грижи. Така е... Не знам какво да кажа, смисъл, че... По-добре си сега, когато той не е във вашия хотел. Ами да, не знам защо. Това си говорихме, че атмосферата сякаш някаква такава друга. Докато той беше там, всички бяхме някакси така, седяхме и на страх е така всичко. Виж, дори вечереш на страх. Талантлив е, наистина талантлив е, ево на момчето, но просто това... Изпитваш страх по някакъв начин от него? Страх не, но едно такова би да ми да повърна понякога. Съжалявам. Браво! Уважаеми зрители, отговор на Иван ще чуем след рекламите. Гласувайте, резултатите са много близки. Че не ще кажеш? Реклами. Само да довършиме. На Денисов каза, че му се повръща от тебе. Ти, някаква промяна, откриеш ли в себе си? Каква беше тази тактика да се подиграваш на всички, да ги обижиш? И до кога ще караш така? Първо трябва да направим впечатление на хората. В смисъл, в България все още шоу бизнес е адски назари. Тя в Германия много добре знае за какво става напрос, а ония вика не кой да е най-големите. Кой, като казваш, е, ония е там. Дебелия. Дебелия. Не ми викай. Ти си най-големия, разбираш? Ти си най-големия. Ама не ми викай, ония дебелия. Извинявай. В смисъл, големия. Ония дебелия ще ти изнеса от тук ступаници. Извинявай, грешка. Грешка на езика, исках да кажа най-големия. Добре, разбрахме, сядай си на място. Защото в България, повече аз не мога да го извикам. Сядай си. Фънки, наистина може ли да ти изкара от нерви това момче? Не. Само че начинът по който разговаря с мен... Извинявам се още веднъж. Грешка на езика, лапсус. Малко, мъкни. Окей. Значи, нали, аз съм жури и се съобразявам с всички. В противен случай половин България нямаше да е жива сигурно. Къде се явиха? Аз трябва да кажа, мене ме малко яд, че ние прекалено много внимание обръщаме на Иван, защото ние не сме тук да получаваме хората, как да се държат или какво да правят. В крайна сметка той е човека, който ще трябва да работи някой ден с хора и в момента изглежда положението така, че няма много хора, които просто имат желание да работят това с него. Това самочувствие ще му пречи. И това просто ще ти попречи много, разбираш ли, да работиш. Това не е самочувствие. Нали, всичко друго ти е добре, но с това нещо няма да намериш хора, които да искат да работят с теб. Господин Казасян, как това ви се приема? Вие сте представител на друго поколение. Как вашето поколение, да кажем, приема такова поведение? Аз като представител на по-младото поколение... Да. Много ви благодаря, че преценявате точно нещата. Искам да кажа, че още от първия ден ме дразни това внимание, което се обръща към Иван. Извинявайте, че ви прекъсваме, с цялото ни уважение, имаме резултат. Не, аз това исках да кажа, друго не. Да.
Добре дошли отново на мъжкото дерби в Music Idol Лигата. Най-престижното първенство на света по пеене. Последен днес ще пее човекът скандал, който вече успява да се скара с всички участници и музиканти и въобще с всички, които успява да среща последните дни. Черната овца на Music Idol, Иван Ангелов. Това е добрия. Иван Ангелов от Айтос. Артистичността ти вреди. Намирай мярката. Мярката е много важна. Думата мярка означава крайност, която не трябва да прекрачваш. Аз си позволявам да го правя, защото съм най-големия. Se pasta su una bella canzone a fare pure amore, si potrebbe cantarlo un milione di volte, basta se già, basta se già. Non ci vorrebbe poi tanto imparare ad amare più. Se bastasse una bella canzone per confisere gli altri, si potrebbe cantare più forte. Sono indolitante, fosse così, fosse così. Si dovrebbe lottare per riassi che l'acqua di più. Se bastasse una bella canzone e una mano sfocata, si potrebbe cantarlo più migliore. Alla fin d'ora sono io, basta se già, basta se già. Non ci vorrei della grande la musica e la di più. Уважайте малко хората, бе! Иване, ако ние трябваше днеска да решаваме кой остава и кой заминава, ти ще да бъдеш този, който да се замина, защото това беше най-слабото като пеене изпълнение на тази вечер. Айтус, 30 хиляди, нали? Да, ще я направим. Ужасно беше, не ми хареса. Знам. При този талант, който имаш, защото това е талант, това не е може, не е... Аз се подигравам с него, нали? Не, какво имаш преди това? Ти да показваш, ти показваш една десета от него. Не, защото... Дайте ми шанс, докарай джаз бенда и ще я направим идеално. Мога ли да кажа нещо? Казва, че арменците говорят много, а ти говориш повече от мен. Просто аз съм виждал човек, който така съзнателно да си пречи сам на себе си. Най-големия. Да. Най-големия. Айтос! Добре, чакай малко сега. Извинявайте, на вас това изпълнение певчески повече ли ви хареса? Защото много пляскате от другите изпълнения. Просто това е много сериозно. Те се подкрепят. Не, подкрепя няма нищо, нали, няма нищо лошо, но просто, нали, все пак... Добре, не ви чува това, че за съжаление има спор горе в публиката, нямате микрофони. Добре, хареса ли ви или не? Аз пак не уважавам. Разбира, няма значение. Важното е на вас, уважаеми зрители, да ви харесва. Аз само искам да добавя,
че нито една вярна дума не изпя от текста. Казвай. Права е, права е госпожата. Какво каза тя? Ами тя много хубаво каза. Нека публиката да каже хубаво. Хареса публиката ли ви... ще каже... Ако ви хареса нестандартното поведение и странното изпълнение на Иван, изпратете смс или се обадете на спешен номер 158-79 за абонати на мобилните оператори или на 0900-555-79 за БТК. Уважаеми зрители, както казаха колегите от Златния кърчей, това беше всичко от раздел състезателна песен. Сега идва времето за пожара, който раздухахме цяла вечер. Мислиш, че в момента филма е заради мен, а не заради... Аз пък що си мислиш, че е заради мене? Той репетира абсолютно хаотично. Ако въобще това неговото, може да го наречем репетиция. Това за мен граничи с невъзпитание. Тук липсват не 7, може би 14 години домашно възпитание. Малко сме напрегнати, защото трябва да се държим по начин, по който да удовлетворява всички. Действително има някаква граница, която не трябва да се прекрачва и мисля, че това момче много отдавна е прекрачен. Какво значи другото? Какво значи другото? Е, от ден, нали си говори? Имаш предвид за модулация. Направи го, да видя дали си сигурен за какво говори. Ще го направим, като ти дойде реда. Ти си последен. Няма как да стане вече. Много моля. Обаче, пак казвам, няма как да се променя в последния момент песента. А някой да е роптал в сега, що ме дразниш? Само много те моля, не ми говори на мене, така, защото аз просто извинете се, почвам си изнервен. Това някой да се мота по сцената и да заявява, че не може да пее това, защото не му било сега, не може да си намери текста, който не знам си къде го е загубил, защото се бил напил и такова, това мен не ме интересува. Това е действително едно момче, което така си мисли, че ние всички тук сме се родили, за да кръжим около него. Те са прекалено спокойни за мен, което ме дразни. Нямам никакво намерение да робувам на такива звезди. Човек, който не се вписва в тази дисциплина, изчезва и идва тук на него. Здравей, приятели! Как си? Слушай! Ваши коментар. Искам да кажа,
Чува ли се? Кой да, чува се, чува се идеално. Искам да кажа, че страшно много ми хареса за първи път в женската партия. Аз мисля, че мъжа в тебе може да си отиде, но жената трябва да остане. Друг, някакъв друг. Това беше едно много хубаво караоке изпълнение. Средно ниво. Айтос. Идеален. Фънки, ще коментираш ли нещо? Ами, аз малко загубих представа къде се намирам. В комедийно шоу ли съм или в мюзикайно? Нещо не мога да вдъхна какво става. Уважаеми зрители, имаме заснет материал с родителите на Иван, които през сълзи коментират неговите проблеми в Music Idol. Само че, разбира се, няма да го видите, преди да сме затворили линиите за гласуване, защото по този начин, ако го видите преди това, бихме ви повлияли. Останете с нас и след тази кратка пауза. Докато се обработват данните, вижте какво мислят родителите на Иван за неговото представяне в Music Idol. Se basta su una bella canzone per confisere a te. Преслава би потиска и започва да избива. Не знам дали го потиска или му дава някаква еуфория така, която да го заслепява. Аз съм най-великия. Ние го подкрепяме, ние го подкрепяме и сме дошли просто да направим нещо заедно, което да го успокои и наистина да разкри таланта си. Промяната е може би от 3 месеца. Той със желание искаше да участва в музика, да? И вече това напрежение потиска и търси отиха в алкохола, може би. Той защо към вас по някакъв начин е агресивен в момента? Аз не мога да разбера. Защото мисля, че не искаме да му попричим. Това не е истина. Иване, обичам те, мама. Обичам те много и вярвам в теб. Няма, не искам какво. Всичко е наред, гледай. Всичко е наред, момиче. Филмчета, бе, филмчета си правим, бе. Спи. Всичко е наред, спокойно. Спи. Нямаш ми вяра. Вярвай, бе, не, бе. Вярвам. Еми, не дей тогава, не да се съмнявай. Нали знаеш, че съм на 15 годинки още? Вярвай в мене, бе. Нали знаеш, че коне е музиката, съм най-големия буклук. Сестричката ти вяра много повече. Защото и двамата близнаци. И двамата са шмити на перо. Тихо, ма, аз говоря сега. Когато човек се занимава с музика, той откача. Иване, две думи само. Родителите ти очевидно са наранени, те въобще. Кой е наранен? Това е сценарий, какви ми ги фърлят и да, жалките ви филми, бе. Майка ти ще се разплаче. Аз лично бях на среща с майка ти и трябва да ти кажа, че въобще не беше по сценарий. Тя беше много изплашена и разстроена. И после кой успокои? Най-големия. Ти ли я успокои? Малко не ти ли е неприятно все пак, че има кофти на тия хора? Е, нали са ми майка и баща, на тях трябва да има кофти. На тях трябва да има кофти. Има ли някакъв конфликт между екранния образ и реалния образ в живота според тебе при Иван? Че да питаме да си... Не го познавам. Ти се занимаваш с музика, той каза, че човекът се занимава с музика и изкуква. Така ли? Трябва всички да сме откачени, така ли? Е, колкото си по-велик музикант, толкова си го откачаш. Вземи Моцарт. Добре. Вие как мислите? Мен ми стана много мъчно за тази жена. Не знам. Аз нямам мнение. Аз мисля, че трябва да приключим. Да, окей. Уважаеми зрители, вече имаме резултати. Само, че работим в телевизия. Ще ви съобщим след рекламите. Продължаваме напред. Лазар е седни също. Дамяне, седни. Ивайло, къде си? Тук. Седни. Виждате ли кои трима останахте прави? Аз съм с най-големия вод, те са с най-слабия. Знам. Стояне, не мислиш, че е така? Аз не го чух, какво каза. Той каза, че това е с най-големия вод, а вие с най-слабия. Не мисля така. А ти не чуваш, заглъхнали сте ушите ли? Пулсира ти сърцето в... Пулса в главата ли? Какво се случва?
Нищо. И така, момчета, истината е, че вие тримата сте първите финалисти в Music Idol! Това е истина! Това е истина! Я това го знаем! Я това го знаем! Вие сте спокойни, дами и господа! Я това го знаем! Денислав Стоян и Иван Ангелов са първите трима финалисти в Music Idol. Те ще участват на големите концерти само след една седмица. Сега вие тримата се върнете на местата си, седнете всички отново. Моля останалите четирима да станат отново. Да станат отново прави. Дуци? Кажи, бе. Ици? Заслужава ли Дамян да остане на финала? Той си, според мен, не си избираше подходящите песни. Прекалено минорен беше. Сега е избрал песен, която ще го представи в друг вариант. И се надявам жалито да обърне внимание на това. Ампула. Да Ампула? Ти... Той каза нещо верно. Благодаря ти, бе, ти един път каза нещо хубаво. Думата Ампула дойде от него. Браво, Иване! Браво! Дамяне, с едно изречение, защо заслужаваш да бъдеш сред финалистите. Дони, миналата година Невена не пя ли на някакъв етап тази песен? Невена Цонева, която победи всъщност в Music Idol, се яви и с такава песен, но това беше финалната й песен на първия кастинг. Тя пя две популярни песни и след това помоли да изпее тази песен. Кога ще сравниш двете? Която ни убеди да я пуснем нататък в... Гергана или Невена пее по-добре? Не мога да ги сравня, защото двете имат различна персоналност. Тя пее по-ниско. Благодаря ти, че ми каза тембър. Знаех тази думата. Винаги можеш да му удариш шамар, между другото, когато решиш. Не мога да ги сравня, но съм съгласен с журито, че беше много емоционално изпълнение и се радвам, че и разреших да пее тази песен, да, а не тази, която беше избрала преди. Тоест ти сам се радваш на нещо. Радвам си се на себе си в момента, че и разреших да изпее тази песен. Така искам и аз някакъв път да си се зарадвам, сега, нещо, което аз правя. Сега ние ще изпратим съплодисменти Гергана и тя ще вземе своето място в публиката, докато журито не вземе своето решение. Благодаря ти, Гергана, аплодисменти за нея. Чао. Аз съм Иван, най-големият съм финалист в Music Idol. I can change the world. I will be the sunlight in the universe. Харесват ме, защото съм като анимационен герой. Батман, Джокера, Батман, Зайчето Бъни. What's up, dog? Аз съм виждал човек, който така съзнателно да си пречи сам на себе си. Най-големия. Много ми пука как мисли журито. За мен е особено от Велика Сасян, маестрото. Every night I'm looking from my window. Every night I'm looking for the stars. For the stars. Аз не само пея, аз пея божествено. Той със желание искаше да участва в музика, да? Mm-hmm. И вече това напрежение му потиска и търси отиха в алкохол. Татко се срамува от мен, защото го е яче, като е бил на моите години, не е имал такова поле за изява, каквото аз имам. I'm the biggest star, star, please stay with me. Аз съм най-големия и ще челя много ясно Music Idol. Първи ще дефилира Иван от Айтос. Следващият финалист със сигурност ще бъде фаворит в някоя класация за скандали. Това е... Иван! Здравейте, аз съм Иван от Айтос.
първо, пеем много добре. Второ, актьорско майсторство сме учили. Трето, говорим с хазяина горе много често. Господ е с мене, аз съм с него и сме най-големите. Иван Лудички, е? Нашето лошо момче. Той не е луд, но мисля, че доста хора от екипа и от нас ни направи луди. Той всъщност няма проблем с хората, той има проблем с себе си. Той не е наясно с себе си. Смятам, че това момче е било жадно за внимание и той използва Music Idol, за да задоволи това си желание. И той се изявява на всеки едно участие все по-зле и по-зле. Жалко, ако загубим този голям талант. Иван трябва да пее джигало на Луи Прима. I'm just a gigolo. Е, тая песен аз съм измислил. Мисля, че много добре ще се справи с тази задача. Много му пасва. Може да се прави отново на циркаджия. О, не, ако има талант, аз имам талант и ще. Сещи си? Да. Аз съм много изненадана, че Иван не дойде на репетиция. Аз много харесвам Иван. Харесвам начинът му на пеене. Мисля, че в него има много заряд. Мисля, че е страшно талантлив и има шансове да стане дори голяма звезда. За мен ще гласуват всички, защото всички са най-големите след мене. Just a gigolo, a place is where I go. Find dance out with me. Fight for every dance, selling its romance. Ooh, that's me. They would be fine, me. Bow to say without me. Cause I'm just a gigolo, and the place is where I go. Life goes out without me. I'm just a gigolo, a place is where I go. People know I am real. Pay for every dance, selling each romance. Ooh, what a feeling. They would be shy from me, I said. Please don't be shy. And I'm just a gigolo, and the place is where I go. Life goes out without me, cause I got nobody. O bicho vi, o bicho vi. O bicho vi, vas najnogo. O bicho vi, i veće šte sluškam. Наистина се слушам, обещавам, искам прошка от вас. Повече никога няма да си правя гаргаря. Обичам ви, заклевам се в Господ. Обичам ви! Показвам си задника на публиката, лала. Извинявайте за задника, да. Дони искаше да кажа нещо. Дони? Да? Какво искаш да кажеш? Иван наистина може да стане световен изпълнител. Вече имаме един такъв, това е Валентина Хасан. Той пя точно по същия начин със същия текст. A just a gigolo, a wa dibi dibi do, da di ma di ba da wu da di. Dum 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 dum
джингъла, памперса, зайка, приятелите ми от Айтос, да. И гълъба. When the end comes, I know тихо, I'm тихо, just a gigolo. Fini да каза, without me, кос. Не, всичко кос, кос. Така. Благодаря. Оф, много ми е тежко, честно. Не, чакайте, казвайте. Ами... Аз те ударим, бе. Той завърши толкова изразително с гръб към публиката, че аз нямам думи. Фънки! Между другото искам да кажа, че съжалявам дори, че почва да ми харесва вече, защото в много ни е трудна задачата и не виждам, аз просто исках да има няколко души, които да пеят кофти, да пеят лошо, да може да ги разкъсаме от критика, да може да си покажем колко разбираме от музика и така, а те ни дават тази възможност. Толкова съм добил се. Кажи, кажи, кажи! Фанки, къде отиваш? Фанки! Фанки! Да? Казвай! О, аз не съм, не знам за какво става въпрос, аз не съм на театрален кастинг. Не имам мнение. Простите, моля те. Чакай, чакай! Той ти! Моля те! Да. Това значи, че не ти хареса. Да. Ама не, аз преди те нахраних, и сега нямате да храни, защото обещах. По устата! Искам... Нали ще слушаш? Заклевам се! Нали знаеш? Заклевам се! Аз съм най-големият ти приятел, ма и най-големият ти враг. Е, он е горе, нали го знаеш? Чакай да чуем Сил. Аз мисля, че няма по-подходяща песен за Иван от Just a Gigolo. Точно тази песен позволява такова театрално поведение. Добре беше, според мен. Даде, ама не... Чакай да чуем. Даде, ама не айтоско театрално поведение. Аз забравих, бе! Чакай малко. Ай, Тос! Какъв беше проблема? Фалшиво пеене. Отказан лък? Чакай малко. Фалшиво пеене, ето той отказан лък. Не, от Силистра. От Айтос. Абе, млък никът говоря, бе. Ти до са пя, аз те слушах. Да, извиня. Затова затвори си плювалника и ме слушай са аз като говоря. На припевите... фалшиво пеене. Затова дойдох до колоната да го чуя. Адски грубо е всичко, няма нищо общо с Дейв Ли Рот, което може би е добре. Обаче, когато нагазиш някъде в друга насока, това никак не е добре. Е, другата насока е там другото, при тях. Което... Чакай, бе, нали те помолих да мълчиш, бе? Е, там при тях, бе. Абе, мълчи, бе, айтоски. Млъкни, да ти викам келеш пред хората ли искаш? Млъкни. Да, ме ми убива. Значи, мисълта ми е такава, че... много грубо отношение към самата песен и адски дилетантско подхождане. Не трябва да сме различни. Никакъв текст. Той дори не си е направил труд да научи малко от текста. Тая песен аз съм я измислил, казвам го на визита. Млъкни, бе! Измислил си ми задника! Келеш! Чувал ли си за Сем? Млъкни, казвам ти! Займи млъкни да не ти мана от тук. За Сем? Чувал ли си за Сем? Глупости в ефир не? Аз знам много добре. Млъкни там! Сем ти видя задника. После ще видиш друга комисия отвънка. И не само Сем, и цяла България. Уважаеми зрители, вие правите сами оценката си и решавате какво да направите. Ако решите да помогнете на Иван, обадете се в близкия диспансер, за да ги осведомите, че е избягал. Айтос. И след това изпратете SMS на 158-66 за мобилните оператори. Иван Бижев, акордеонист от Айтос, дядо ми. Или пък се обадете на 0900 555-66 за БТК. Уважаеми зрители. И Нели Червенакова и професор Луйка Попова. Добре, кажи всичко, което искаш да кажеш и махни. Обичам ви, не дейте гласувайте за мене, да си замина и Фънки да си спокоен. Сега махни. Сега, уважаеми зрители, ще си отдъхнем със следващия финалист. Става въпрос за манекенката, която се преориентира към пеенето. Момичетата са много грозни, те дето са в Музикайд. Има дебели, има прекалено слаби, има някакви пък се държат като леки жени и ми се предлагат. Викам, бегай бе, абе бегай бе. Как може такова нещо? Най-много ти Иван, харесва? Иван, остави, може да съм тя го задал. Най-големия, нали? Всички.
Най-големия. Първо най-големия, останалият дроп си е останал дроп. Добре, да казвам Иван, защото е най-големия. Най-най-най-най. Умния, възпитания, интелигентния, скромния. Бях толкова добро дете, че след като завърших гимназията, повладях и сега се държа като пубертет и ми е адски готино. Все едно съм се върнал назад с машината на бъдещето. Исках да стана динозавър. Ама от това е Ти-рекс, дето гризе всичко. I'm just a gigolo, a place is where I go. Find dancing with me. Fight for every dance, selling its romance. Ooh, that's me. Bubble, bubble, zibble, bubble, humble, bubble, zibble, bop. Фанки, къде отиваш? Фанки, Фанки. Да? Да, къде отиваш, Фанки? О, аз не съм, не знам за какво става въпрос, аз не съм на театрален кастинг. Нямам мнение. Простите, моля те. Чакай, чакай! Фанки! Моля те. Да. Това значи, че не ти хареса. Да. Ама не, аз преди те нахраних и сега няма те да храни, защото обещах. По устата! Точно тази песен позволява такова театрално поведение. Да, да, ама не айтоско театрално поведение. Евала, е, това трябваше да се чуе, евала. Адски грубо е всичко, няма нищо общо с Дейв Ли Рот, което може би е добре. Обаче, когато нагазиш някъде в друга насока, това никак не е добре. Е, другата насока е там другото, при тях. Което... Чакай, бе, нали те помолих да мълчиш, бе? Е, там при тях, бе. Абе, мълчи, бе, айтоски. Млъкни, да ти викам келеш пред хората ли искаш? Млъкни. Да, мен ми отива. Значи мисълта ми е такава, че много грубо отношение към самата песен и адски дилетантско подхождане. Не трябва сме различни. Никакъв, никакъв текст. Той дори не си е направил труд да научи малко от текста. Тая песен аз съм я измислил, казвам го на визита. Млъкни, бе! Измислил си ми задника! Келеш! Чувал ли си млъкни, за Сем? Казвам ти! Зай млъкни да не ти мана от тук. За Сем? Чувал ли си за Сем? Глупости, аз знам много ефирне. Добре, млъкни там! Сем ти видя задника. После ще видиш друга комисия отвънка. И не само Сем, ми цяла България. Искам прошка от вас. Повече никога няма да си прави гаргаря. Обичам ви! Заклевам се! Фък е прав, пак театър. Ама така беше песента, просто беше неизвежда. Трябва да кажа, че днес Иван положително ме изненада. Не знаеш, но с две острията съм. Това са първите елиминации на втория сезон на Music Idol. Преди да стане много напечено, ще попитаме участите някои неща. Например, журито в понеделник ви скъса от хвалби. Някой от вас все пак смята ли, че не се представи достатъчно добре на този първи голям концерт? Между другото, ти единствено отнесе критики от журито. Може да вземеш микрофона. Без микрофона много е хубаво човек да говори на микрофон. Този път нямаме прошки и затова пак искам да се извиня на Фанки и лично... Лично да му обещая, че от тук нататък театъра ще спре и ще пее само... Е, ти обещаваш от 3 седмици. Не, не, не. Това го обещавам на другите, сега го обещавам на него. Ние двамата сме мъже, мъжката дума си е мъжка дума. Смисъл, Фанки, тихо. Фанки, от тук нататък само ще пее и ще пее само за тебе. И аз те харесвам. Благодаря. Дениславе, смяташ ли, че Иван може да се промени? Смяташ ли, че това е възможно? Защото той ни обещава от първия ден, че се промени. Това е много труден въпрос. Според мен не е труден въпрос. Ми не знам дали може да се промени. Така като го гледам... Може или не? Да, тебе, защо не? Тебе защо те дразни, Иван? Това е видимо. Аз пред... за сцената през деня... Казвай, просто казвай защо. Еми, не знам, защото говори много глупости, езика му е ужасен, смисъл такъв. Аз също съм от град, в който не сме много възпитани, но не си позволя да се държа по такъв начин. И аз мога да съм циркаджия, и аз мога да се правя на такъв, какъвто не съм, но няма смисъл, защото съм тук и искам да показвам пеене и така нататък. А не да се циркосвам и
и да избивам комплексите си. Може ли да е... Благодаря ти. Благодаря ти. Може ли да е застрашен от отпадане днес заради лошото си поведение той? Абсолютно не го вярвам. Не вярваш, че може да е застрашен от отпадане? Не вярвам, да. Тази годишния поп-фолк концерт да имаме малко, но качествени повторения от миналия, за да зрителите да направят сравнение. А нямаше как да не включим следващата песен. Борис Дали, пиян. Слушай, какво ти говоря? Може да я изпее единствено човек, който не употребява алкохол. Денислав. Кой сега до теб заспива? Тъпото. Знаеш ли? Какво мислиш? Поне няма да ми се налага да уча текст. Секунда, какво мислиш, че Иван, че Денислав не може да изпее това парче? Денислав. Денислав. Той има прав тон. При него няма вибрато, няма орнаментиране, абсолютно никво. Абсолютно никво. Чакай да чуем Денислав. Какво Денислав е? Той в момента не се чува какво говори просто. Съжалявам. Той, той няма вибрато. Знаеш ли какво е вибрато, Иван? Искаш ли да ти покая? Само... Искаш ли да ти покая какво е вибрато? Най-големия! Сега ще покая какво е. Браво, Дени! А сега най-големия ще покая какво е вибрато. Чакай, Полушим. чакай малко, искам да го поздравя. Това беше страхотно. Много добър имитатор си. Много хубаво те имитира. Ево. Е, сега ще покая какво е прав тон и какво е вибрато. Е, това е прав тон. Но! А това е вибрато. Но! А сега, аз а сега седни. Да не ти покажа какво е вибратор, седни на мястото си. Най-веселата част предстои. Милко Калайджиев. Ето, това вече е парче. Дай го спеме. Да, дай. Там аз само не си го спомням. Жено, къде те намерих такава, хем си знаех за лудата крава. Яла при батко да те гледа, той разбира от говеда. Мислиш, че съм толкова загубен да ти я дам на тебе тази песен? Мислиш ли? Да. Точно толкова загубен. Ти си бе. Това е голямо парче, искам отговорно да се насъщам. Два и половина, трещата, три и половина. Голямо парче. Минаваме нататък, въпреки трогателния момент. Няма да чуем коментара, който имам към ти парче. В последствие. Не. Аз съм израждал крава в село Съдиево, Айтоска община. Израждал и докато си съм израждал кравата, да, телето го вързах с въже и дърпахме с баща ми дваната. На чучо стоям кравата. И телето се каеше Гошо. И, точко. И докато дърпах кравата си, наниках тая песен. Това е съдба. Не казвай, ако имало секс между тебе и кравата. Това да си остане между вас. Да. Много се радвам. Почитание да, да се запознае. Даже губя, рядко се случва да загубя слово даре. Аз искам с него да изпея една мой дует. За първия на Милко и... Не, не, не. Първи сърцето с Борис Дали. Е, не ще я направим и там, ти изкъртиме всичко. Ще искам. Смисъл, България не заслужава все още това. Как да не заслужава, дете? Айто го заслужава, но София не го заслужава това. Не, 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 не можеш така. Трябва да се плаща за това нещо. И то солидно, солено. Защото това вече наистина е изкуство. Божествено изкуство. Тихо. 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 Аз мотнах. Щом Иван говори и всички мълчат. Уважаеми. Уважаеми. Благодаря ти, че го отвори. Отвори ме очите. Никой друг няма да усети чувствителността на Милко Калайджиев, освен Иван. Иван е, имам чувство, той винаги казва, че е измислил тази песен. Каза го за Жиголо, каза го и за другите песни, но аз мисля, че той е измислил тази песен. Луда крава. Оригинал. Да, да. Не можеш да пееш върху оригинал. Ще пееш както пеят другите. При еднакви условия. Тя спрашни. Еми не мога, не мога да я запомня. Еми като не можеш, значи не можеш. А, не си най-големия. Най-големия ще пееш оригинал. Намали пиано. Намали пиано. Чувам те, не мога. Секундата да отреагира. Да го чуе
Тома, ако пусни ми Милко да вляза. Не мога да вляза в тази песен. Тъжно е. Ало тъжно. Глух тъпо. Срещата, в 3:30 на сватбата, 4 часа на пиване, в 5:30 сбиване, 8 часа в къщата, 9 шагръм на тъщата. Аз съм без коментар за най-големия. Чудесно. Той е достатъчно... Благодаря. Ни показа какво може. Единственият кандидат, който живее в друг хотел, е Иван. Какво свети ти, бе? Ма, как смърди устата. Наистина. Ико? Ико? Междуто в храчката има най-ново протеин. Трябваш да ме посрещнем, като хората, кафенце. От началото на шоуто той се конфронтира с останалите участници и никой не пожела да бъде заедно с него в една стая. Снощи, братле, няма такъв филм. Отивам в джим, сигурно приятел очи, гълъбъл тайтус, и в момента, в който влиза, се чува... И застават 6... Сега да кажа глупост. 6 мадами застават до мене и почва. И аз. Цяла вечер няма такъв купон. Опа! Сама се! Но дори и сам в хотелската стая, Иван не остава самотен. Телефона му прегрява от луди фенки, които непрекъснато му повтарят, че го обичат. Ало? Да? Колко ти е домъчняло, мило? Колко много? А? Пронто! Здравей и на тебе тази, как ти беше името? Дани, Милева, Огнянова. Ай, че трябва хубава сера, сере ми се. Ай. Чао. Чао. Ма верно ми се сере. Имам много як пъп. В смисъл, навътре, гли. И винаги имам някакви фарфарулки, бе, гли. Каре, па. Мразим бельо. Доказателство. Нямам слипови. Имам само пъпки на газа. Гале, па. Тъй, сега ще се изсерем, ще се изкъпим, ще се наедем и отиваме на репетиция при Лелка Зелка Донева. Ха, галеба! Ко свитя? Ае, може ли долу за халата да сте, бе? Ще се спрят шмята. Чуваш ме? Ааа, пари! Пронто! Да! А? Здрасти! Здрасти, здрасти, дай пали за пасти, улица Лисица, една ти една? А? А? Свирки! Кво? Ама ли, какво ще се занимавам сега? Е, усраха се. Ама аз съм ще го пуснал в нета номера. Ай, дам не. Пронто! Получих, мило. Обичам те. Колко ме обичкаш, мило? Колко много, много, много? Получено едно съобщение. Изабела, Даяна, Джулия и Тонито. Габровките. Това сме ние. Слънце. Обичаме те. Е, не му им го взем. Много грозни. Ало! Ало! Чудесно, скачам по легото. Ей, Дани, чуваш ли? Хумч, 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 хумч. Ай.
Урви, урви, долини, планини. И още един СМС. Мразя да пия уиски без лед. Това за махане на микробите. И за обебеляване на гласните връзки. Сутрешен масаж на гласните връзки, защото сега ще ходим при Тони. Ядем сега. Хепе лако! Ех, май, защо ма се път така? Чакай, чакай да се допия. Пранта! Добре, мой, добре, чудесно. Не ме изгониха, оставам в играта. Човек понякога има нужда да остане сам със себе си. А когато Иван е наоколо, това е невъзможно. Аз олигофрен ли съм, психично болен ли съм или съм нормален човек? Отговор е, че 6 години вече учи актьорско майсторство. Факт. Това е мистерията в мюзикайдъл. Дали Иван пее хубаво или не? Или защо пее? Глупци, супер голям талант е. Голям, много хубаво пее. Но за момента нищо не казвам. Не казвам. Палячото има гвъзче. И то доста добро. Ма вие сте тукаш норхели, вие музика не разберете нищо. Не. Фанки, манки. Бъде дебелата свиня на финала, как ще го наредявам, мали? Ма ще си взема лична охрана. Как го наричаш? А? Кажи как го наричаш. Кажи му, че е свиня майка с 700 милиарда хиляди малки пресенца. Я влез във форума и видя кой е по-голям. Иван Селски е педерас или Фанки дебелата свиня? Ти замръзна нещо. Иване, какво ще кажеш за тия кадри? Това е сценарий. Няма нужда на този микрофон да говориш, може на това. Това е сценарий, това е за вас, това е шоу, това е Холивуд си е на, нали? Там, отвъд океана. Искам да кажа нещо много специално. Тази вечер тук има две принцеси. Не, не, това не ни интересува. Преслава, кажи ти, мотни. Кажи ти какво... Това е шоу мой, ти много добре знаеш. Ти мъкни, ти казваш. Ти съм провокиран. Така, така. Излез от сцената, излез от сцената. Фънки, какво мислиш ти сега? Нямам коментар. Я се върни, върни се, върни се. Не, излез, излез, излез. Аз не съм папагал да ме разкарвате, аз съм най-големия, така ли е? Добре. Достатъчно. Това лицемерие ли е? А да обещаваш пред зрителите... Според мен очевидно е лицемерие, колега. Да обеща... Нека да не давам оценка, аз не знам какво е. Е, кажи какво е, да обещаваш, че се поправяш, вече нямаш никакви проблеми и след това така да си излегнеш като най-големия и да се държиш по този отвратителен. Ама защо, бе, вие ми казахте да го кажа това нещо, за да видите Фънки как щял да реагира на мене? Абе! Те филми, аз съм ги измислил! Фънки! Обичам те! Много добре знаеш, че това е сценарий! Ние ли ти казахме да не идваш на репетицията и да те няма на снимките този ден? Сега ще видят зрителите, че те няма. И това ли ние ти го казвам? Е, това е лично... Твой избор. Добре, известно. Добре. По кината, уважаеми филми, дават филма «Ще се лее кръв». А пък по BTV сега ще видите някои продукти с крилца, които разрешават този проблем. Веднага след почивката ще видите изпълнението на Иван и ми е много интересно какво ще каже Фънки днес с гърба му в очите му. Добър вечер отново. Вие гледате предаването Музикална чуднотека, което се излъчва директно от втора зала на читалище Аура. Тази вечер 12-те айдели пеят поп-фолк под окружаващия поглед на най-горещата звезда народната сцена Преслава. Айдели те пеят за вас, вие гласувайте за тях и ще можете да гледате любимците си по-дълго на екран. Линиите са отворени от началото на концерта. Следващият участник, който ще излезе на сцената, е момчето Скандалджия. Преди рекламите видяхте как той обижда Фънки. Впрочем, за тези, които не са разбрали, главно тинейджери, това не беше поставено, това си беше скрита камера. Разговорът се е водил между участника и нашия тон режисьор. Някои от екипа даже изживяват доста лично това, че отделят часове наред да го търсят за репетиции и да го издирват из града, така че ако на вас ви е смешно, на част от нашия екип не му е. И така, преди рекламите го видяхте, а сега ще видите как ще се представи на сцената. Трябва да ви кажа, освен тази скрита камера, той за пореден път прояви несериозност, като не дойде на уговорения час за снимки на своята визитка. Сега ще видим какво ще бъде изпълнението му. Това е Иван! Това е една прашинка от
това, за което съм тръгнал. Аз се стремя изцяло единствено да вървя към Господ. Това ми е основната цел в живота. Никакъв текст. Той дори не си е направил труд да научи малко от текста. Е, песен, аз съм я измислил, казва го на визита. Млъкни, бе! Ми, много стабилна критика, много морално извисена критика. Аз трябва да се взема бележка от тази критика. За мен Иван е невероятен кабаретист, но това не означава, че е много добър певец. Трябва да обърнем повече внимание на пеенето, ако иска въобще да остане на музикалната сцена. Иначе по-добре да стане театрален герой. Аз престанах да му се дразна, защото просто го приех такъв какъвто е, но не мисля, че той има място на финала на Music Idol. Мотни там е! Нямаше кой да изпее. Никой друг няма да усети чувствителността на Милко Калайджиев, освен Иван. Аз съм без коментар за най-големия. Чудесно. Дами и господа! Иван! Не искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен. Тук при стария терген, млад съм, вечер е харен. Не искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен. Тук при стария терген, всяка вечер е харен. Я ела те пиленца при патко, не ми пейте сладко, сладко. Къде си патко, къде си патко? Да ти пее сладко, сладко, сладко. Къде си патко, къде си патко? Да ти пее сладко, сладко. Айде, рекинка и салатка, жик, пак. Тупо, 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 я, я. Мавино Хустрине! И вече младият ергелен няма никакъв проблем. Всички мили мои са в кафеза и не могат да излезат. И вече старият ергелен няма никакъв проблем. Всички пички са в кафеза и не могат да излезат. Я елам те тилен за припадко, не ми пейте сладко, сладко. Къде си батко, къде си батко? Моля те, уважи ме, стани да играеш, моля те. Си батко, yes. Моля те, уважи ме, стани да играеш. Сега ще ви покажем какво правим на циганската сватба, Файтус. Като влизаме на сватбата, дигаме ризата и си бъркаме в пъпа. Защото като си бръкнем пъпа, се свързваме горе с хазяина. Питаме го, Боже, може ли да се легавим? И той казва, Ванко, само така. По-спокойно, Ванко. По-спокойно, по-спокойно. Дръжта. Дръжта, Ваня, дръжта. Оп, оп. Чакам знак, кога да вляза. Подскажете ми, кога да тръгна. Я елам те пиленца при бабко, да ми пейте... Ай, станете горе, какво ми са правите? Къде си бабко? Къде си? Ставай! Да ти пеем злата, ставай! Бабко, къде си бабко? Ай, станете, за вас го правя, бе, ти сте хора сте, бе. Къде си бабко? Къде си бабко? Да ти пеем сладко, сладко. Къде си бабко? Къде си бабко? Това се най-големия на партия. Това чуеш мнението на журито. О.
Къде си били, къде си били? Извинявам се на възрастната аудитория, която разбира от музика, просто спазвам сценарии. Простете ми. Ма добре, ме си да си го спазвам. Най-важното... Най-важното, което аз ще посъветвам, е никога да не подценяваш зрителите. Иван, аз, ти защо го, как така го спазваш този сценарий? Ти по принцип нищо не спазваш, по сценарий спазваш. Просто BTV има късмет, че ми влиза във филмите и горе-долу, нали, ще я направим. Ще я направим. Горе-долу. Давайте коментарите си изпълнението, но другото е безмислено. Иван, така, нали, се е стегнал, взел си е... Тълука от всички тия неща, тък му тръгна много прилично да се представя, докато не си вдигна ризата и не си бръкна в тук. Там вече всичко стана ясно. Тая песен... Аз се забавлявах, трябва да ти кажа. Забавлявах. Значи... Тази песен... Да, извинявай, Мило. Тази песен за първи път я чух в Айтос на циганска сватба. Значи аз мисля... И понеже аз от малък, нали, свайка, защото така сен си пееме и ме знаят като певец Файтус. И Ваня, знаеш ли на цигански? Да. И аз запея калама на гушманда, чока за драбанка, да. Измисля си текста и цигане ми идва и казвам, че знаеш по-цигански от нас, бе, този, как ти беше името. Значи аз мисля, че има просто, има разлика между забавление и между пеене. В смисъл, тръгвам сериозно, пъпчето показвам леки. Айде да чуем Били, Само и Фънки, какво мислят и след това ще си довършиш. Аз мисля, че той си намери амплуато днеска. Айтос? И българската музика ще спечели много, ако се ориентираш изключително към поп-фолка. Мичо Пайнера, ще се прегадаме после. И чалди. Фънки? Аз нямам коментар. Аз те моля просто да ми простиш и те обичам. Точка. А мен обичаш ли? Има хора, които обичам повече от тебе. Добре. Фънки? Това е. Да. Добре. Чухме коментара. Ако симпатизирате на Иван, искрено ви се чувствам. Може да го подкрепите, като изпратите SMS 158-66 за мобилните оператори или пък се обадите на 0900, къде изчезна врато. 555-66 за Петика. Има хора, дето ми пращат повече от 2 или 3 SMS-а. Трябва да има конкуренция. Не може най-големия да продължава и да го спечели се едно се разхожда. По едно SMS-че. По едно. Не повече. По едно. Зрители. Сега идва ред на момичето, за което Били Казасян казва. Ти си на 15 години. Обичам ви. Само единствено за вас го правя. И он е горе гледа. Сега идва ред да започне от начало на момичето, за което Вили Казасян казва. Ти си на 15, но пееш като 16 годишна. Става въпрос за Шанел. Здравейте, приятели. Трябваше да съм на сцената, преч ми, обаче искам да видя какво е чувството в момента там на сцената. Нарочно не излезнах, дано да има поне 5 човека, които в момента да си казват банката къде е, бе? Но са убедени, че аз ще се появя в даден момент и ще си кажа, ето го банката, бе. Води ме в някоя квартална кръчма и поръчвай. И за мене, и сестри, заради мене всичко живо да не псува. От целувките ни място да летува. Ясно карай на червено. Направи за мене нещо отречено, нещо диво, нетипично. Все едно какво до нека е различно. Иван не е излязъл на сцената, ли? Аз не съм разбрал. Какво ги интересува Иван дали е излезнал или не? Те гледат първо себе си. Така е. Можеш да седнеш. И аз се не вземи своето място. Ана. Журито каза, че ти крещиш, а не пееш. Като че ли болестта, която имаш в гърлото... Тя не мина ли, бе, колега? Успя да те пребори. България гласува и реши. Иване, моля те, стой си на място. Меко казано, не кавалерско е да се държите така при положение, че тя в момента се пържи по начина, по който се пържи.
Ани, България реши, ти продължаваш напред. Върни се на място сега. Ти не само по време на последния концерт, но и по време на абсолютно всички концерти си изключително интересен във всеки един друг момент. Ето и сега дори. Между другото, каза, че го е видял от нас на един клип на братя Мангасарян. Ти си интересен във всеки един друг момент, само не и когато си тук на сцената и трябва да пееш. И с това са съгласни абсолютно всички от журито, както и абсолютно всички музикални специалисти, които се занимават в Music Idol. България... България гласува и реши дали заради лигнята ти или заради нещо друго, ти продължаваш напред. Иване, благодаря ти, седни си. Сега трябва да се изправят още четирима. Денислав, Пламена, Мария и Иво. Ясно е, че... За пореден път никой не знае къде е Иван. Cards as a meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the... Определено лидерството е много трудно и много сложно нещо, и понеже прекрасно се справям по план Господин, аз съм лидер, аз съм най-големия. В смисъл, аз съм в момента най-вървежният елемент, в който най-накосъм виси да не го извитат. В лицето на Music Idol, женската част, всичко е дроп, грозен, дроп, дебел, слаб, енорекси и свине. Тома, Ивайло, Денислав, чаровника, красавец. Няма, и аз се, няма да се очудя, който и да е да ме смея. Само ти ме разбереш, мой. Хората се ебахте, злобните животни, а ти са зъбиш и лаеш, вижки зъби имаш. Решиш вена въртне, виж, на тея мога да ти дам ей така ръчичката в устата и никога път няма да хапиш. А има мръсни, долни, гадни хора, дето винаги хапят, мои, зато и са се родили да хапят. А аз какво правя? Слагам една маска и радвам хората. Той е истината, да радваш хората. Господ за той ме е пратил, нали, мои? Мами златен, Ваньо! А? Е как, ще направим, мое? Само не аз се притесняваш. Що е театрото й? Да се прави, не е интересно. Иначе сме много стабилни. Спокойно, бе, и аз те обичам. Сладур. Ей, тъй цял живот да сме, те. Цукай, ме, цукай, мой, мой, мой. Всеки ден ми се случва нещо е такова и знам, че затова е Господ в мене. Обаче, като съм на сцената, има някои хора, дето не ме разбират, бе. Въртле, що не ме разбират, бе? Нали за тях го правят, пък у нея плюят и грачат. За какво? Това е предателство, да свириш срещу този, който ти свири и ти поръчва музиката и ти прави готиното, и ти да не го харесваш. Това означава, че трябва да си ходим или пък ще трябва да променим нещо мое. Аз не знам какво искат хората от мене. Хората си имат грижи, аз искам да ги махна, да изчезна. Да си махнат гадната тъпа енергия. Селска овча. Заспа ли, мой? И аз тъй, като ми стане готино, и аз заспивам. I'm not a man, but too many faces. The mask I wear is one. For those who speak no nothing. Много ще се радвам да се срещна с жена, която пее поне 15 милиарда пъти по-добре от мен.
защото тогава ще я слушаме. И как пее, и какво казва, и какво говори, и какво мислиш, съм изцяло с нея. И тази вечер си мисля, че съм я намерил. Ама трябва да си проведем един разговор с нея. Ми се очухме се по телефона днес и си оставихме решение. Нещо като проблем възникне, някакво недоразумение. Аз цял ден се извинявам като глупата. И трябва да... Дали ще пее, дали ще мисли по-добре, дали ще организира по-добре, дали ще чувства по-добре. Искам по-добра. Искам по-добър човек от мен, до себе си. По-качествен. Знам, че съм леке и лайно и лигли. Ама това си го вкарвам във филма, само когато трябва да се раззабавлява. Енче като стане въпрос за сериозни работи, смисли много сериозен. Тази седмица в живота на айдолите има знаменателно събитие. Вотът на телевизионните зрители, който реши, че Иван Ангелов напуска шоуто. Сутринта след изгонването си Иван трябваше да е гост в сутрешния блок на BTV тази сутрин. Типично в негов стил, той се появи в студиото в последната минута. Няма да ви кажа. Отвори. Опа. Его е. Най-големия. Как сме? Добре. Кажи здрасти. Здрасти. BTV тази сутрин. Айде, айде. Здесь вино пиленце за спомен от студиото на Батник и на кака Ани. Галиба. Е години пусти опустели, най-прекрасното от мен сте взели. Ваню, маме, сладай! Сладка ме! С нощ ще гласували за мене? И ко направихме нищо? Супер ми е странно. А думичката странно е много... Как да кажа? Специфична дума. Але, как можахте да ме извините? Нали ви казах, че за вас го правя това? Те е мое мунджелът, да сме като шут. Седите си и си поркате вкъщи и ми гледайте сире и ми се смеете и ви пеем Change the World и ви пълним душата и ви накрая така, ма аз ко съм яшива п***ба така. С нощ след като се тръгнах, отидах в един караоке клуб и си попях. Ей, тъй да ми мине малко. Верно ми беше мъчно. Постарах се веднага след като свърши музикала, да не го покажа. Мисъл, дадаха ми там, ми подариха един подарък и взех ужда са правя, че ми е много интересно. Само и само да се скрия мъката. Ма да влагаш толкова с много. Абе, нищо бе. Тази сутрин, когато се събудих, си казах сега и да искам и да не искам да ходя на репетиция. Няма, Ваню. Финал. Всичко свърши. Толкова с много съвети. Ако бях ги чул те, рето ми плямпаха на главата и ако бях малко, е толкова малко, щяхме да го вземем, не ми, на 23 години съм. Те първа ще има да ям кал и да си уча на поведение.
Има един театър, дето има две маски. Едната е усмихната, другата е печална. Еми, сега ми е и тока мой. Тъпо е. А аз си мислех, че точно по този начин на българина ще му... В смисъл, какво лошо има да е някакъв байганил да се появи. А какво стана? Алеко Константинов. В смисъл, аз надминах героя му и се превърнах в създателя. Печалният образ, дето му викат в кавички щастливец и дето се самоубива. Аз не аз се самоубия, защото това е най-големия грех. Мечтая да си върна любовта на тея, дето в началото бяха с мене. И ме съветваха, Ваню, дай го по-така стилно, бе, ама не. Селенина си е селенин. Аз това загубих. Верно, с нощи пусна ли СМС за мен? Ами не искам. Ето. И това го казва млад човек. А в началото, братле, всички се усмихваха за мен. Аз преиграх, както винаги.